Здравейте, Вбоксери, аз съм Марто 998. Това е следващия епизод поредицата How to Make и той ще е на една програмка, която се казва Rocket Dog, която е доста полезна и в момента съм с нея, която може да слагате различни програмки, които не се слагат, например, на десктопа или имате много място. Така, да започнем. Отваряте своя браузър и влизате в Google. Пишете Rocket Dog, обаче без download. Rocket Dog. Отивате на първия сайт About Rocket Dog и отивате на download. Затворете това. Download и натискате Download Rocket Dog. Като има различни версии, които с всяка по-нова версия се увеличават мегабайтите. Но когато натиснете Download Rocket Dog, ще излезе най-новата версия, разбира се. Тя поддържа 2000 XP, Vista и Smith. Това е 500 МГц към вашия процесор, което е много странно. И 10 мегабайта RAM free. Това е направо не си е за какво говорим. Така. Сайта не иска регистрация. Така да знаете. Така, когато го изтеглите, инсталирате го. При инсталацията ще ви иска на английски, на руски и на още един език. Знам как се казва. И вие трябва да си го направите на английски. Ако искате да ви е на български, т.е. автоматично си става на български, но при инсталацията ще иска някакъв език, какъвто да може да инсталирате за инсталация. Иначе тази програмката просто, когато ви излезе такава иконка, цъкате два пъти върху нея и се появява ето това. Ще излязат доста ненужни работи, които с един клик на десния бутон натискате изтриване и и иконката се изтрива, разбира се. Ако искате да добавите, да пъте, например, някаква иконка и ето така между тях, защото иначе ако направите така пак стане, ама все пак. Когато ви излезе и от това искате да се настроите, разбира се, програмката, отивате ето тук на това ключе, на това златно нещо, не знам, някаква лента с чукче, когато цъкнете него, пише настройки долу. Да цъкаме върху него и си избирате вече тук езика. Пред вашите предпочитания. Направил съм си го на български. Когато си го изтеглите, когато си го инсталирате, вие на български, обаче ви препоръчвам пак да си го направите, да си го цъкнете. Така, започнем. Стартиране с Windows, отметка, ако искате запазване на като ini файл, това не знам какво е. Минимизиране на прозорците в дока. Това е ето това. Значи, когато седите и тук си поставите мишката и за 20 минути, например, ви няма. Това след 5-6 секунди се минимизиран, обаче на мен има някакъв бък. Не знам какво става. И просто, как да ви кажа, индикатор за работещи програми, отваряне на работещи програми, заключване на иконите, просто да се заключат иконките. Така, това бяха общите настройки. Сега имаме на икони. Тук качеството се го правите на средно. Прозрачност според вашите предпочитания, разбира се, отново. Размер на пикселите, това е колко да е голям дока. Така може да го направим. Аз обикновено обичам така на 48 пиксела. Това тук е ефект на посочване, на пипа нещо тук отдолу. И си го оставям. Така отиваме на настройки за позиция. Разположение горе, долу, ляво и дясно. Както вие си изберете, разбира се. Отново по ваш вкус. Хоризонтално изместване, т.е. така да
къде да седи на вашият екран. Аз мога и така да го направя, например. Вертикално изместване. Може да го направите тук или ето тук. Разбира се, отново по ваш вкус. Отиваме вече на стил. Това е стилът на програмките. Така, тук си избирате какъв облик да имат. Има поне милион облици, които може да използвате. Ето този чатка на произволно. Не милион и 20-30. Ето това, например. На мен хареса ето този Айде, ще сложим ето този. Или не. Ето този сложа. Така. И тук си изберете какъв цвят да ви отзаде дока. Шрифта пак във ваш вкус, казвам, трябва да си изберете. Тук шрифта, тук какъв размер да ви е, разбира се. И това е от тук. Ефекти, зачеркнати, подчертани, скриптове, бяло, жълто, червено, така. Цвят на сянка, ако искате да има сянка, разбира се. Цъкате някакъв цвят на контура, прозрачност на контурата. Ето така. Прозрачна сянка 100%. Сянка отново някъде към 100%. Отново, когато искате да запълните окей, веднага ви се само изключва тези настройки. Пак трябва да влизате. Поведение. Така. Ефект на чукване на иконката. Например, когато таковате на мен ми без. Подскачане. Окей. Когато цъкнете, тя почва да подскача нагоре-надолу. Когато включите, разбира се, иконата, сега не мога да ви покажа. Автоматично скриване на дока. Скриване след 0 секунди. Тук някакви 250. Не знам, тук нищо не трябва да пипам, но се тая. Активиране с мишка, автоматично скриване на дока. Сигурно това е някаква настройка. Нищо не пипам, така че пак запаметяваме. Относно и тук за обновяване, да видите коя е новата версия. Да видим. Да, както си предполагах, това е най-новата версия. И сайт е rocketdoc.com /download. Ами, да обясня сега за ето това горе. Това са вашите икони, които вие сте придърпали. Може автоматично, например, си махате. В същото момент тук, не знам какво е това. Ето тук вече става нещо, което ще се питате винаги. Само да затворя това. Това е начин, когато ето, например, скайпа. Сега си го отварям и по принцип си го смалявате и излиза тук. Когато смалите с дока, излиза ето тук. И сайт, ако смалите, излиза ето тук. От тази лента, тук има едно като стеничка. Ето тук. Ето го. И разбира се, кошчето може да влезем в него. И така. Тук всички елементи, тук вече ви е контролния панел, ако искате случайно да си влизате. И това беше от този туториал, да съм ви бил полезен. Това пак казвам, програмата е RocketDoc. Довиждане.